Здравейте! Току-що свърши работна среща между нашите две групи и експерти и се оговорихме за следните неща, които мисля, че са важни за всички български граждани. Първо нещо е, че бюджета за култура ще бъде увеличен рекордно. От 387 милиона на 520. Слагаме културата като основен акцент в този бюджет, защото това е приоритет за нашето управление. Втора точка. Утре ще върви бюджета за здравната каса. Решихме, че ще направим координационно двоен контрол между Министерството на здравеопазването и НЗОК, така че всички търгове за лекарства да имат двоен контрол, да сме сигурни, че парите отиват наистина за лекарства, а не отиват в некачествени обществени поръчки. Това е много важно за всички хора, особено така знаем в проблемите за онколекарствата. Тези неща трябва да отидат в историята един път завинаги и аз благодаря, че заедно се съгласихме за това. Трето нещо. Във връзка с служба започваме темата за модернизация. Модернизация в службите ще се вкара специален център за киберсигурност, който за пръв път да бъде финансиран, така че да имаме истинско противодействие срещу фалшивите новини, срещу атаките, които се случват по интернет. Това са част от акцентите, които се договорихме на тази работна среща. Продължаваме да работиме заедно и аз съм доволен, че това са приоритети, които отдавна ги говорим. Последното нещо, което се разбрахме, което мисля, че всички българи трябва да знаете, че става огромен приоритет детската болница. Тази детска болница трябва да стане реалност. Сега ще има среща с експертите и с хората, които отдавна работят по тази тема, но сме решили, че стига толкова сме говорили по темата, време е това да стане реалност. Откъде ще дойдат парите за култура? Ще съкратите ли разходи от другаде? Ами, това, което видяхме, че бюджетът, който в момента го слагаме, продължава да е с приоритет точно 3%, 3,0. Както знаете, имаме все пак възможности за маневриране, има над 10 милиарда капиталови разходи, има места, откъдето тези пари да бъдат взети. Те са тук. Но нека да дам и на колегата. Сега, първо приехме, понеже много питахте, лидерските срещи ги превърнахме в работни срещи. Лидери малко помпозно звучи, като срещи на върха, трябва страшни решения да се произвеждат, а работните са ежедневни по темите, които са важни. При няколко дни на работна среща, заедно с Сев Василев, с колегите от ДПС, след протестите на артистите, на културните дейци, тази грозна картина, нашата полиция да се бута с нашите творци, не беше добра. Събрахме си и затова решихме да дадем рекорден бюджет в сферата на културата, където просто само сме си отбелязали цифрата. Каза колегата, но това са допълнителни 68 милиона лева за сценични изкуства, за музеи и галерии, допълнителни близо 5 милиона за българските културни институти и дружества, 15 милиона за фонд култура. Много важно нещо, пропусна за 5 милиона за стипендиите. Да, това между другото е един приоритет, който отдавна споделяме. Това се казва фонд Стамболов. Това е за българите, които решат да се обучават в топ университетите на света, но решат да се върнат обратно в България, да работят за 5 години, да имат възможността държавата да подпомогне тяхното образование в тези топ университети. Решили сме, че това, което Стамболов правише едно време, с 160 милиона програма да връща българи отвънка обратно в България, ние слагаме този акцент и в бюджета. Така, нека да... Момент сега. Нека да свършим и ще дадете ти въпрос. Момент. Така. От капиталовите разходи. Изключително важно нещо. Освен възнагражденията. Знаете, години наред има проблем с промишления ток. Вероизповеданията, църкви, джамии, католически храмове, училищата, детските градини, яслите, културните центрове, читалищата, по искане на Асен Василев включихме и спортните дружества, плащат скъп промишлен ток. В закона това го променяме, с което ще им намалиме разходите и това е допълнителен плюс за тях и по-малко харчове. Що се касае за киберцентъра, който, знаете, имаме спорове с колегите за
смяната на службите, те обаче върват и ние решихме да не страдат службите, докато ние се наумуваме кой е най-добрият вариант. Тези 30 милиона са изключително важни, защото киберпрестъпленията, глобалният тероризъм, ако щете, защитата на нашата институция, ако щете, виждате колко кибератаки при всички правителства се провеждат и ние сме беззащитни. Осигурихме тези пари, за да може този център да се направи. Изключително взехме и още едно важно решение, за детската болница, където сега с неправителствените организации, за да сме сигурни, че това е мястото, това е проекта и да го задействаме, и за протонния център. 1 милион, защото това е най-съвременното лечение, да проектират. Асен Василев пое ангажимент да го запише в бюджета, че когато станат готови с проекта, ще в рамките на 1-2 години ще го финансираме, за да бъде изграден. Това е към днешна дата, горе-долу по важните теми. Въпросът е дупката, която се отвори заради текстовете, които не бяха приети на Асен Василев. Вчера сметките показваха, че е на минус 300 милиона. Сега този допълнителен разход от днес, целият пакет, който казвате, ще дойдат от капиталовите разходи, така ли? И онази дупка от 300 милиона, с какво ще е пълни? Както знаете, в момента капиталовите разходи са рекордни, над 10 милиарда. За тези поправки, те са много важни приоритети, които ние слагаме, но те не са, част от тях не са толкова скъпи. Примерно за фонд Стамболов става дума за 5 милиона, за протонния център става дума за 1 милион. На фона на тези милиарди, реално това са национални приоритети, които не са толкова скъпи и разликата в промяната не би се отразило драстично в общата ни политика. И другото, което се обединихме, независимо как преразпределяме разходите така, че да имаме основните приоритети сложени на масата, не надхвърляме 3%, защото еврозоната е наш общ приоритет и ще се бориме тази година да бъдем точно в 3%, това Асен Василев го потвърди, за да може до година да се надяваме да вървим по пътя на еврозоната, което е втори наш огромен приоритет. Освен това, което говорим, за това казахме работни срещи, на всичките е присъствал и Асен Василев и Данчо Цон. Да, на всичките. Ние направихме компромис. Вчера оттеглихме на Делян Добрев предложението, което беше за 15% за едрия бизнес и облекченията, които обаче то води след себе си. Асен Василев и колегата Петков на тази среща се съгласиха да останат облекченията само за инвестиционните разходи, без другите. Ние го приехме, следствие на което пък той се съгласи и колегите, говоря само в множествено число, така сме се разбрали, съответно тази дупка да я попълниме пък и с още един инструмент, този, който не издава от ресторантьорите, магазините, бележка, това беше искане на Асен Василев, никак, окей, добре, така че аз се надявам тази дупка през тези фискални мерки да стане маничка дупка. Как точно болници, училища, детски градини, това за което сте го решили, ще минат на по-ниски цени на енергията, в положение, че предстои либерализация на енергийния пазар? Пак да кажа, индустриалният ток и сега е много по-скъп. Когато дойде либерализацията на пазара, пак ще седнеме и пак ще намериме защитните механизми за точно тези учреждения, които в момента работят. Ние сега сме след следващите минути ще подпишем и за Westinghouse, за новите ядрени мощности, за които питате. Просто колегите доглеждат материала. Там залагаме 1,5 милиарда, с която Асен Василев се е съгласил. Пак казвам, за да няма, защото много лидери хилаво не, бебе, на финансовия това министър работата му е да казва не, за да се върже бюджета. Мене ли ме питате? Не, нека да чуем какво иска да кажат. Мене ли ме питате? С Дянко, с постните пици, които ми изедохте години наред и остана с постната пица. Така че, важното е, решенията се взимат в комплект на всички, които имат отношения по тези ДПС теми. И ДПС бяха на всички срещи. Данчо Цонев, знаете, като председател на комисия, е във всяка пряка комуникация, по всяка цифра с Асен Василев. А ние с Пеевски Кирил Петков, защото беше и Наско Атанасов,
в кабинет на парламента, не искам да се казвам моя или на един кой, защото това са държавни учреждения и къде сме седнали, случая няма абсолютно никакво значение. И само да кажа, защото това е важно, защото е важен акцент. Всъщност, облекченията, които не бяха приети вчера в зала, но бяха приети във връзка с предложенията на Делян Добрев, направихме един много добър компромис. Ние сложихме възможността фирмите, които инвестират в България, да имат намаление от този 15% в данък, което по този начин хем постигнахме целта, която министър на финанси изискваше. Хем сега имаме огромен стимул за големи чужди компании, които искат да инвестират в България, да имат стимула за тези инвестиции. Точно този тип диалог достигаме до резултати, които от една страна се увеличиха приходите само за това около 350 милиона, от друга страна увеличихме възможността за инвестициите на чуждите големи компании. Ако така успеем да го направим това като работни, тези работни срещи да станат регулярни, надявам се, че ще мога да идваме с добри новини. Добре, благодаря ви. За паметника на Съветската армия се очакват протести.